Pick up the pace. Здравейте, потребители на V-Box. Седим, аз съм един от всички тия пичове, дед говорят с акцент и даже не може да се траят, докато снимат. И днес ще снимам я на моето невероятно оцеляване. Ебам се, аз съм МДЖ с едно, а.к.а. Бизи. И това е сезон 2 на Майнкрафт с мен. Да. Малко информация за сезон 1. Сезон 1 е бил започнат още преди много от... тези, така, да ги кажем, селенчета, нали, да играят на тази игра, нали, това е малка, нали, информация. За какво говорим, е? Изморих се покрай тези напечени моменти в тези епизоди. Да, между другото да ви кажа, снимал съм 1-2 минути някъде, още от предишния епизод, трябваше да бъде част от предишния епизод, обаче аз не съм я добавил, нещо съм забрал. Сега забелязах, там ето върта, нали... Това ето... Добре. 8:30 сутринта е, прощено ми. Това ето... това тук, нали, върта го нещо там казвам и спира епизода. И аз също стоя на там към Наполина, сега ще отида, за да видите за какво става въпрос. Да не кажете, че само неща празят кадър. If you know what I mean. Окей. Не знам дали в миналия епизод показах тук портала, че... Ето тук е ония портал, ето е другия. Ето тук някъде беше. Има някакво островче. Така че ето. Ето. Тук се вижда малко. Да ни трябва да гледаме настрани, че мога се види. Аре, бъд. Що въобще игра на нормал? Аз на нормал ли играли нещо по-слабо, я? Ще още игра на по-слабо. На шорт, как ма игра на шорт, бе, бата? Аз стей. Нормално поне ще игра, така. Ей, това вече е друго. Окей. Продължаваме сега. На шорт. Ще още игра на шорт, бата, бе! То между другото новия Майнкрафт, яко тъпо се дженерейт ви. Сега ще видите за какво става въпрос. Ето за това говоря. Окей. Извинявам се отново за това прозяване, ама днеска не съм спал много. Се стана храна, снимам клипчета, защото до вечера няма как да ги снимам. А пък нали съм обещал да качам всеки ден поне по един клип. И се опитам да си спазвам въобще. Да, тук бях служил малко кобълстоун, че да мога да влезе вода. Тя беше така залепнала, е така. И не мърдеше въобще. Кво чупа тук е ръна към някаквата пак? Окей. Ама и октопода. Да, една информация за октоподите. Ако се опита да си посетите някаква къща и да спаднат октопод по някакъв начин, мисля, че те не могат да се спаднат на ниво под 64, на над 64. Поред така мисля, не съм сигурен. Но, да. Тогава като цяло, нали, аз снимах сезон 1 и не съм ходил до тук. И затова тази част от World до тук не се е била дженерейтнала, нали разбират? И сега като отивам тук, тя се дженерейтва по съвсем друг начин. Ето, затова ви казвам, че ако ви кажа сида на моя World, вие няма просто как да попаднете на него, защото системата за генериране се е променила адски много. И това е доказателство. Иначе ако не беше променена, ще този World да си бъде слепен с други, в смисъл е така да бъде... Все едно нищо няма, а сега вижте, че няма нищо общо. Вижте, даже тук някаква дълга лента има... Това ще разгледам, аз как до там съм ходил. Само е тук съм се скачвал нагоре. Вижте какво дърво има. Чънк, чънк, чънк. И да, като цяло... Това правих, което, нали, не бях показал. Обясних ви, че се промени генериране на системата, така нататък. Аре, бе, копале. Така, е това мраза, когато е, така се опитиш, добре. Да видим тук, сега се разходим малко. WTF? WTF е това, копале? Колко е дълга тази стена, бе? Оооо, шит! Ха, еба ти яко то е. Ма ще е толкова дълга тази стена. Окей, яко. Ааа...
тук има ръкичка. Окей. Добре. Какво ще да кажа? Нещо интересно ще да кажа. Сега ако го кажеш, ще вземат да се обидят някакви хора, ама не мисля, че... Аз ще го кажа, защото няма смисъл да го паза в тайна или не, ама не ще взема да кажа, че копирам от някой нещо такова. Ама аз няма какво копирам, защото, значи преди го кажа това, искам да кажа, че няма как да го копирам от някой, понеже първо, този някой, от който вие си помислите, че копирам, който иде от VBOX, аз не познавам някой, който се занимава с Java, освен на Hardcraft това, на Hardcraft админа главния Hunter, който той не прави модове на Майнкрафта, само на мултиплеер, плагини, нали ги апдейтва и така нататък. Та, имам преди, че ще направя едно малко модче на Майнкрафт, което няма да е малко, добре, може би ще бъде малко, но ще добавя някои интересни инструменти, някои интересни материали, които в момента работя върху тях. Та, сега съм добавил една руда, която не съм кръстил още как, не знам, въобще ще е руда, или ще бъде нещо друго. Но мисля да го направя лово да бъде това. Защото като цяло има една идея с лово какво да направя. Да, с лово ще се направи... сложни неща. Видях, че с MC Forge могат да се направят кръгли обекти в играта. И това е абсолютна истина. Демек кръгли топки и така нататък в играта могат да се добавят. Което е яко. И ще се опитам да направя топка от лово и... Да, това е и още някои интересни неща. Но... Сега няма да изпълвам всичко, което ще се опитам да направя, но... То ловото даже не знам дали е руда, не мисля, че е руда. Мисля, че се правят различни неща, може и да е руда, нямам идея. Едва ли е руда, според мен. Добре, не знам, но ще видим. Дайте сега да... Какво бяхме направили? Между другото... Ето... Това тука... Къде това? Ние сме ума, нали? Това е вас, бате циганията. Издете пък, боже. Уригнах се и се поразях едновременно. Окей. Добре. Яко. Сега. Това ще им послужи много добре. Окей. Значи ще... Взем да построиме нещо. И както вие написахте в коментарите, що да не построиш мелница? Перфектна идея! Мелница построим. Ето това, важното е. Важното е да построите мелница. Ето това е целта на играта. Не спомням, мой приятел, като играеше в Майнкрафт. Влиза за първ път в Майнкрафта. И вика, брат, това е бати, якото чупи пясък, брат, той почва си прави къща от пясък, е така. Аз му обясних с кой бутон се взимат купчета и не си слагат и така нататък. И чупи пясъка, направи си разни стени от пясък. Искаше си направи врата. Слага пясъка, той пада, слага пясъка, той пада, слага пясъка, той пада. И кара си направен таван и се запуши тапак. Да. Па сега посетих за още един, който пак ме мой приятел. Играеше Майнкрафт като начало. Аз още що ви разказвам тия неща, не знам. Само си убивам времето. И той цъкаше Майнкрафт. Той още цъка Майнкрафт, даже иска да цъка Майнкрафт. Това е DJ RealMix, бе. Всеки път, когато играя с него Майнкрафт, ме пита как се прави кирка. Обяснявам как се прави кирка. После на другия ден, как се прави кирка. Обяснявам как се прави кирка. И той пак забравя, бе. Майка му дева, бе. Да, шумим се. И... Да, вече може да си изтегли всички мои песни безплатно. Защото съм ги в AdFlyLink, така че... само да кажа от AdFlyLink-ове, нали, да не кажете, че печеля милиони. AdFlyLink-ове, това се печелят едни мизерни пари. Аз сме пали. Едни мизерни пари се печелят. И е почти невъзможно да се печелят някакви сериозни пари, така че няма смисъл да се говори. А и, нали, знаете, че... Смисъл... Вие като цъкнете на линка, вие чакате 5 секунди там, нали, заради рекламката си цъкате, окей, нали. Аз тия пари не ви ги взимам от джоба, нали, не съм качил в iTunes, аз ако исках, нали, да взимам пари от тях сериозно, ще ги кача в iTunes, това ми е пределно ясно.
И на вас сигурно трябва да ви е пределно ясно, че в iTunes. А нали, ако искате имате песни на школка, ще си ги в iTunes, нали там. Но. Ако искате така просто колко. Колко за. Да мине номера или как да го кажа точно. Да взимате няколко стотинки, качете ги в Fastplay. Това е. Като цяло не живеем в Америка и. В Америка някой ми цъкне и печеля 10 пъти повече. Ако някой. Ако в Америка ми. Ако трима човека от Америка ми цъкне, тази взема една стотинка. Една стотинка. За трима човека ако цъкне. Представете си колко малко е това. А представете си от България колко човек трябва ми цъкне, за да взема една стотинка. Да бе, мизерна работа, ама. Пак се печелят някакви пари, а някои хора ме питат за какво ги събираш тия пари с AdFly, тъна, така нататък. Ами като цяло сега ги събирам. Ако не знаете, Deal Extreme сайта, той има безплатни доставки. И скоро ще започна да раздавам разни неща от него. Аз ако започна сериозни пари да взимам от AdFly, нали малко по-сериозно така, ще мога да всеки месец да раздавам по нещо, че е яко. Да. Окей, сега ще ходим да в мината, че съберем разни неща тук. Така. Всички рестон глупости ги оставям тук. Окей, малко кобол съм ще вземем с нас. Окей, то чест вече не прилича на нищо, ще го направим. Отделен чест си направя, окей. Е така. Добре. Окей. Още една кирка ще ми трябва, не само това. Че диамантрината не искам да строш толкова бързо. А, ето, перфект. Добре. Отиваме да копаем, дами и господа. Между другото, тоя урод ще го пусна за тегляне, обаче ви трябва юго мода, за да може да го играете, така че... Да. В смисъл, аз мога лесно, нали, да щупа купчета деца от юго мода и да ги махна и да го пусна пак за тегляне, то не е проблем. Така че... Да. Окей. Сега. Кое беше? Къде беше това място? Едно място, което заслужава да бъде по-златено. А това е ето някъде ето тук е това място. И това е място, където бях намерил диаманти. Плюс място, където умрях мистериозно няколко пъти. Така ще го правим. И ще го... Ето, ето е лавата, бе! И легендарната лава! Какво става? Това е... Моята стара добра приятелка лавата, бе. Вие не ли знаете? Ела ти пича. Виж. Ама е го е. Точно това е мястото. Така ще го оставя. Ето това е легендарното място, на което господин Веном държи се много умря на три пъти в един епизод и никой не знае как умрях. Може би само единия път разгадах, че съм умрял от Крипър, но не съм сигурен, разбира се, защото нямам никаква идея. Но другите пъти никаква идея няма. Абсолютно никаква. Никакви мобове не се виждат на клипчето. Тоя клип съм гледал... не знам, много пъти съм гледал този клип. И не само аз съм гледал много пъти. Хими даже каза, че го гледал много пъти. Много хора са го гледали много пъти. И никой даже не знае точно как съм умрял. Това е мистерията. Важно да има мистерия във всички тия неща. То може би има просто обяснение как съм умрял, разбира се, но... не е нужно да се разбира, нали? Не е нужно да някой да разбере. Все пак никой не знае дали американците наистина са стъпили на луната, освен американците, защото те си верват. Въпрос първия път дали са стъпили, втория там вече нататък със сигурност вече са стъпили, нали? Но първия път не се знае дали са стъпили на луната, това е... под въпрос. Защото... Да, сега малко ще говоря за това. Аз нищо не правя в тия епизод, освен да говоря глупости, така че... Какво губа повече? Ще събра малко жито, гениал. Да. Защото... Ти американците си, нали... са опитали няколко пъти да вече да направят такова... опити, нали, да... с
стигна до луната, обаче не са ми се получили. И що не ми им се получава наистина, що да не пробвате така фалшиво. Те руснаците не са толкова жалки хората, че да го фалшифицират. И затова правим правила. А и руснаците между си измисли тази система, която НАСА в момента използват за... за сувалки и така нататък. Той не в момента ми, когато даже са такова. Да, представете американците колко са жалки. Пратили са нали, спътник или нещо такова, което да провери какво правят руснаците. И са им копирали точно какво правят те, защото те, американците са почнали много грешно да правят нещата. И да, ето виждате доказателство. Американците са утайките на обществото. А само ви кажа, за съжаление, англичаните вече ги настигат. Англичаните са хора, които много ги уважавам. Или поне ги уважават, уважавах. Но напоследък има много хора, които са затъпели. Англичани, става ми жал за хората. Това Британия търси талант. Ох, боже. Добре, признавам си, по-добро беше от нашото, където ни пича си тегли с уна работа, нали. Сеща си за какво говоря. По-добре от нашата, ама все пак. Окей. Okay. Служи малко уид. Добре. Събрахме уид. Тук дали има някаква друга градинка, аз не си спомням да има. Окей. Okay. Какво да правя в този епизод? А, да, ще си направя... Какво да си направя? Имам една идея. Имам и... О, боже. О, боже. Чайте, имам ли кола тук? Къде ми е колата? Е, само чета, да си изпия кола, даже ще го оставя така клипчето, няма да паузирам. Здравей. А, ето е колата. О, сега ще ме разсени набързо. А, ето. Мани, каква е ледена. Опа. О, и това вече е друго. Ух. Окей. Може би трябваше да кажа здравейте ви, бокс, аз съм Наруто Хината. Сега. Да. Една братва ще вземе да събере малко дървета, за да построим една глупост. Тук има 15 такива екстра. Окей, къде е това? Айрон шавъл. А, не. Защо айрон шавъл за дървета? Тъпли са. Окей, има братва, която е на дръжка живот. Или айрон шавъл. Айрон шавъл или братва? Па-ха-ха, я се стегнем вътре. Окей, значи... Тук има ли някакъв адекватен айрон, който може да се използва? Да ще използвам стоен. И да, като цяло това е якото нещо, което до сега говорех. Всичките глупости. Поберете тема, по която да говоря по следващите епизоди. Нещо е такова сериозно, ако искате нещо несериозно, нещо, което да интересува всички, е такива работи. Да. Друго интересно нещо, какво да кажа? Опа. Нещо ще казвам, Какво ще кажа, бе? Бях се сетил. Да, бе! Ами, значи, вижте ми бога, който направих, който напълно съм го копирал, признавам си, копирал съм всичко в моя бог. Извинявам се за това, разбира се. Нали, ще се извина, защото съм културен човек. Копирал съм го този бог, признавам си, аз съм най-големия фен на всички от VBOX, които правят влогове. Богове, да, аз пък влогове. Нали? Богове. И им гледам всички клипове, Майнкрафт, всичко. Всичко, абсолютно всичко им гледам. Това ми е любимото. Ставам рано страни, те веднага пускам. Minecraft BG, всички клипове ги качват, аз веднага ги изглеждам. И даже не в Minecraft BG, ами извън Minecraft BG даже ги гледам всичките. Просто направо се разбивам. Знаете ли какво значи се разбивам? Аз се унищожавам да гледам тия клипове. Просто...
Смазах се, смазах се, аз ви казвам. 24-7, ако няма какво да правя, толкова няма, ако няма. Аз като няма какво да правя, не гледам клипове, нали, разбирате, точно щом свършат клиповете, тогава няма какво да правя. Така че цял ден гледам клиповете и се разбивам. А сега сарказма, нали, наклон чертичка, сарказъм off, да махнем сарказма, нали, знаете за какво става въпрос. И да, отново сарказъм on. Посетете мой интересен блог, в който можете, нали, да видите за най-яките SMS услуги, които съм направил, вижте ги. Може да си поръчате интро и така нататък, всякакви интересни неща, ще дам линк в описанието, вие да проверите. Но яки неща има. Страхотни продукти, които може да си поручите, направени от мен. Сега да вмъкне едно нещо. Да вмъкне едно нещо. Това не са истински продукти. Това е малка шегичка. Това е малка шегичка, нали разбирате. Така че няма да се притеснявате, нали? Това няма да са истински продукти. Това са просто шегички. Така че няма да има наистина SMS услуги. Аз не се занимавам с SMS услуги. Ако се занимавам с нещо, което свързва вас, то е безплатно. Нали? Окей, аз затова гледам да се занимавам с AdFly, така че да не мога да ви взимам от парите, но в същото време да мога и аз пък да печеля по-малко, нали? Това е идеята. Окей, събрах малко дървета и ще си построим тук нещо. Любимите ми луден планкове! Ма аз знам какво ще построя, бегай! Майка му е! Сапа киха, сапа е. Това киха не ли? Да, кихнах. Еми това ще го превърна, не ще си го оставя тия, няма ги фърля, ма. Ето така, ще събера бърч 3. Че да си построя нещо интересно от тях, от него. Окей. Между другото, вчера направих нещо много интересно и то е да постигна, колко бях, 650 гледания на профила, да. Това от доста време не бях стигал до толкова много, за което много ви благодаря, разбира се. И продължайте се така да седите да гледате клиповете ми. И ако ударим отново ния рекорд, който беше 900 човека, ако го дигнем на 1000 вече, тогава това ще е абсолютен рекорд за геймплея в V-Box и просто много ще се гордея. Не знам, просто се радвам.